Вторият гост вече е в студиото. Тук при мен е Диде Добрева, която е участничка в най-новият формат на шоуто на Слави "Война на думи". Здравейте! Здравейте! Първо ни разкажете как така решихте да се включите в "Война на думи". Аз и там казвам, бях провокирана специално от един случай на един мой клиент, с който август месец дойде при мен и който има говорен дефект. Той говори с ларингофон. Той е получил инсулт и инсулта допълнително е засегнал говора му. Потърсил е помощ на телефон 112 и оттам са му казали да се научи да говори и тогава да звъни. Човек е бил принуден 6 или 8 часа да лежи на двора, след което е успял да се свърже с тях и да поиска помощ, да му изпратят линейка. Тогава ми дойде идеята, че телефон 112, ако работи с SMS-и, ще бъде от полза за такива хора и не само такива, да речем и от групата на глухонемите, защото те няма как да звъннат и да кажат, че имат нужда, примерно, изпаднали са в беда и имат нужда от някаква помощ. Затова бих използвала ефира ви и евентуално, ако някой го чуе това, да се замисли, евентуално, то най-вече към хората, които са разработили телефон 112, просто да оправят системата си и да направят всичко възможно за равен достъп на тези хора до тази система, защото наистина тази група хора има нужда на такъв достъп и има право на такъв достъп. И защо трябва да чакаме някой друг да ни каже, да не се сетим сами да го направим това. Така че умолявам всеки, който работи в тази система, просто да задейства машината и в най-скоро време това да стане. Аз не целя с изявите си лична слава или някаква такава популярност медийна. Просто целта ми е този проблем да има решение. Дали има и други хора, които са се сблъсквали с този проблем? Вие споменахте, че познавате един такъв единичен случай, но дали чували ли сте за други след участието и в шоуто на Слави? Не съм чувала, в интерес на истината, но предполагам, че има много такива случаи, защото в България, пък и тези хора, които са с такива проблеми, те няма как да го кажат. Смисъл такъв, техният проблем е в говоренето. Те няма как да кажат проблема си. Те имат нужда от един такъв човек като мен, който да излезе като техен говорител и да говори за този проблем. Моята мисия, така да кажа, е точно тази. Аз искам за тях това да стане. Доколко ще стане, зависи от тези, които ще приемат проблема наистина сериозно и ще му обърнат сериозно внимание, защото той е реален и чака своето реално решение. Мислили ли сте за това как този проблем да стигне до тези, които наистина могат да го решат? Ето, вие с участието си в шоуто на Слави, в формата "Война на думи", сте разказали конкретната случка и много хора са ви чули. Сега пак имате тази възможност, но други ваши действия, за да се реши наистина този проблем, мислили ли сте тук нататък? Аз очаквам и други медии да ме поканят, в смисъл такъв да се предаде по-голяма гласност. Очаквам действия от страна на хората, които са засегнати. В смисъл такъв, хората, които наистина имат говорни дефекти. Аз преди години бях търговски представител на една фирма за помощни средства. Тогава работих с хора с увреждания и специално хора с говорни дефекти. Оттам съм запозната и с проблемите на тези хора. И вижте, не е важно, аз съм от село, не го крия, не е важно кой къде е роден и къде живее. Важното е да осъзнае защо е роден. Аз мисля, че поне така съм осъзнала, че работейки за хората с увреждания, помагайки на хората в нужда, аз се чувствам неудовлетворена и се чувствам жива.
Затова и правя всичко това. В смисъл такъв, искам да бъда в услуга на хората, които имат проблеми и ако мога да им помогна да се реши техния проблем, това е достатъчно. Това наистина е много благородно. След малко пак ще се върне на тази тема. Сега ни разкажете за самата среща с Слави Трифонов и с неговият екип по време на кастинга. Как ви се видя студиото, когато бяхте там? Какви са ви вашите лични впечатления от контакта и с другите участници, нещо по-интересно зад кулисите, и когато бяхте на сцената? Ами вижте, Слави си е такъв, какъвто го виждаме в ефир. В смисъл такъв, той си е естествен, нищо по-различно не се вижда зад кулисите спрямо него. Всички от сценаристите, така да кажа, са много готини, имат огромно чувство за хумор. Доволна съм от начина им на посрещането на всеки един от участниците, защото точно преди да започне кастинга имахме така възможност, нали, да поговорим малко с не точно сценаристите, но от хора от екипа. И така. Всичко беше, как да кажа, много предразполагащо, много добре беше. И смисъл такъв, когато ние нямаме право да говорим с сценаристите и хората от журито, дори ми направи впечатление, че те нямаха възможност да се запознаят предварително с темите, с които участват участниците, за да може всичко пред камерите да е естествено. Затова всичко беше наистина естествено, наистина както трябва. Там няма наши и ваши, нали, както в България е известно, че на повечето места ги има, се случва това. И така. Вие сте били кандидат за кмет на село Бояново. Защо, без да влизаме в конкретика от партии, защо решихте, кое ви мотивира да се кандидатирате за кмет? Всъщност, аз нямах лична мотивация. Моята мотивация беше да бъда кандидат за общински съветник. Но тъй като партията, в която бях член, казвам бях, защото вече не съм, просто там се разминаха идеите, за които идеите, с които те тръгнаха. В последствие нещата се разминаха и това на мен не ми допада. Бях принудена от самата партия, защото явно те са оценили, че имам някакви качества, мога да защитавам личните си възгледи и позиции и тяхното предложение дойде всъщност няколко месеца преди да се кандидатирам. Така спонтанно реших да бъда кандидат за кмет, като не съм водила някаква по-специална кампания. Смисъл, не вложих цялата си енергия, защото мисля, че ми е рано още да бъда кмет. И така, сега моите лични амбиции са насочени на другаде. Аз казах, мога да бъда полезна на хората и без да бъда кмет. Така че това да бъдеш кмет не е на 100% важно за един човек. Важно е да бъдеш полезен. Сега ми е интересно това, че вие в един момент сте повярвали така на една определена партия, на едни идеи, после сте се разочаровали. Защо? До каква истина стигнахте? Преди малко, когато нашата телефонна линия беше отворена, една зрителка каза, че преди самите избори, по време на кампанията, се говори това, което иска да се чуе. И после нещата, когато вече се изберат съответните хора, те се нареждат, се разпределят всички блага на върховете на държавата. Такъв ли беше и вашия случай? Да, бих казала, че точно така се получи.
Знаете кампанията, ще уволням Бойко, митингите и парите, които се потрошиха относно тая кампания. Аз лично не вярвах, че това ще се случи, но просто ми хареса идеята, че някой решава да тръгне срещу не точно личността Бойко, а също управлението на Бойко, защото до някъде управлението има своите, как да кажа, негативи към обществото. Самата политика не е точно такава, каквато трябва да се води. И това до някъде ми харесваше и заради това и бях в РЗС, че ние искахме някаква промяна на Конституцията. Искахме да се свика Велико народно събрание. Идеята да се намали броя на депутатите. Това също ми харесваше. И в един момент, когато минаха изборите и 3 дена след това Яни направи среща с Бойко и решиха, нали, заедно да правят политиката си, аз няма как да обясня на селския човек, на една, да речем, жена, която имаме ние в нашото село, която е безпомощна. В смисъл такъв, тя е социално слаба. Получава 130 лева минимална пенсия. Не знам колко пари дава, защото жената е преживяла инсулт и тя. Не знам колко пари дава за лекарства всеки месец и парите ни стигат. Аз няма как да я обясня, че борейки си, казвайки, излизайки в ефир, казвайки, че се борим с корупцията, в един момент ние няма как да обясня, че ние не сме част от корупцията. Че не ни е платено под масата и какво правим. Затова аз не съм такъв човек и затова излизам от тази система, защото или си вътре и водовъртежът те повлича, или излизаш. Там, където не ти е мястото, просто усещаш и излизаш. И последен въпрос, като се сблъскахте с политическия живот и тези политически надпревари преди избори, как вероятно сте си имали една представа за българските политици и българската политика преди да влезете в нея и тя промени ли се след това? И какви са българските политици според вас? Точно няма как да кажа какви са, но повечето, по-голяма част от тях точно така правят. Рибата се лови с подходящата стръв, а хората с подходящите думи. Всеки очаква да му се каже това, което иска да чуе, и му се сервира това. Значи, ако някой, как да кажа, иска да ви направи силно впечатление, той ще проучи предварително какво на вас ви се харесва и евентуално ще ви сервира точно това, за да може да го харесате, така да ви направи впечатление. Така и с тях. Те правят точно това. Имат си хора, които по райони разучават какви са нуждите на хората в района и когато излизат с подходящата платформа или програма, те сервират точно това. Казват, ние ще направим това и това, защото вашия проблем е такъв. Обещават това, а дали това ще се случи, съвсем отделен въпрос. В много случаи това не се случва и хората за това остават разочаровани. И затова българина всеки път си казва, не, на другите няма да отида, няма да гласувам. И на другите избори пак така се връзваме и пак отиваме, и пак гласуваме, и пак неподходящия избор правим и така. Аз, между другото, искам така да вметна още два национални проблема или, как да кажа, две пера, на които може да се обърне някакво внимание. Единия е относно военните клубове. Военните клубове в нашата страна са 56 на закрити гарнизони. И в тях има поне по един човек, който работи и получава заплата. Нямам нищо против тия хора, нека да стане ясно.
тези клубове военни, които са с неустановен статут материален. Предлагам евентуално на военния министър да се замисли и евентуално да прехвърли безвъзмездно тези сгради на общините и самите общини да вземат решение дали ще могат да запазят хората си, които отговарят за клубовете, защото на тези хора им се плаща в момента една заплата, в зависимост от това кой какъв стаж има, една заплата, която варира от минимум 500, максимум 800 лева. И един дневен пазач с такава заплата не е ли много? Питам. При положение, че сме държава в криза. Значи не сме толкова бедни, щом си позволяваме да имаме минимум 56 човека, на които плащаме всеки месец такава заплата. Тези пари могат да се икономисат и евентуално да се разпределят по сектори, да речем социален или здравен. Отделно за здравното министерство имам една идея, която също е хубаво да се обърне внимание. Значи страната ни в момента има нужда от създаването на един национален здравноосигурителен фонд. Този фонд да играе роля на контролен орган върху здравноосигурителната каса и така както се създадаха доброволните задължителни фондове за хората след 60-та година. Внасяйки парите си там, аз да имам право във всеки един момент да проверявам къде отиват те. И дали личният ми лекар не си пише прегледи, които аз не съм направила, и дали не точи касата по този начин. Отделно, другото, което електронното здравеопазване, всеки да има електронна карта и минавайки преглед, тази карта да минава така, както отиваме на магазина и си мушкаме картата. Плащаме с нея. Това да е начина, по който да се отчита преглед, да се отчита всяко едно пролежаване в болница. По този начин няма да имат право и няма да могат нито болниците да точат пътеки, да си пишат пътеки, нито лекарите да точат касата. Другото, което е относно тази система, да имам право да кажа, след като, примерно, имам натрупани някакви средства и някой мой близък, примерно, се е разболял и има нужда от спешна операция, но той, поради лошото си здравословно състояние, е изчерпал нужните си средства за лечение, аз разполагам с такива. Без значение дали ми е близък или не, да имам право да реша, да прехвърля, да, за да мога да помогна на някой. Това също, мисля, че идеята не е лоша и е хубаво да се замислят и за това. Явно така, вашите интереси са в сферата на социалната политика и също и на здравеопазването. Тези два сектора, които са най-близко до хората. Благодаря ви за този интересен разговор. Дида Добрева, която е участничка в формата на шоуто на Слави "Война на думи", беше гост в сутрешния блок.